Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Тривиадор. Предния път цъкахме с Бате Виязов в един мини турнир, където ни провървя първата игра, но втората ни смачкаха. Но той ме научи на едно много важно правило, което от повечето от вас сигурно използвате. Когато не знаеш, три. Това е много важно правило, което смятам да използвам, естествено в рамките на нормалното, в този епизод, защото ще играем един бърз, не турнир, ами една бърза къса игра, извинявайте. Предния път играхме дълга, мисля, че за това е време на една късичка, само да събера прихода. Сега, миналия път с Азов играхме от компютър, където на него му е по-лесно, на мен не. Аз от мобилни устройства предпочитам, таблети, телефони и всякакъв вид. Само да пусна да се търси. И ми е много по-лесно да играя за бързите ръчички, так, докато на компютър също е окей, ако имате numpad отстрани. Но да видим сега, защото започваме с теглянето на база и започва днешната игра. Започва, колко пъти го казах, и завладяване. Така, бързи ръчички. Колко мускул използват челата, за да те ожили? 2. Или са много, или са... 22. Че тя... Има ли толкова мускули тая пчела, че да ме ожили с 22 мускула? Стяга се единия и жили с другия. Майтап, естествено, в кръга на шегата. Загубихме първата битка, което е доста досадно. Да видим дали ще успеем да се върнем в играта. Хич не обичам да губя. Може би го знаете това, може би не. Ако не, сега го узнавате. Аз съм Синия. Бургаска територия. Поздрав за всички от Бургас. Защото там ми е столицата днес. Така, през кой век е роден американски писател Марк Твен? 18 или 19? 18 или 19, да не, 20 само. 19, знаеш си. 19. И аз съм последен. Аз с какви се паднах, бе? С някакви магистри по литература и по пчелознание, сигурно. Така, до тук много зле. Много зле започваме, но трябва да има и такива епизоди, скъпи приятели. Не може само хубави епизоди да има. Трябва да има и където се дъня. То това си е в рамките абсолютно нормално. Всеки, който играе Тривиадор, има дни, където го спукват. Както може би днес този, но не изгубваме надежда до самия край. През коя година е открита първата въглешна мина в България? 1700 и някоя ще сложа. 800 и някоя. 940-890. И отново на третото място, скъпи приятели. Защо толкова късно? 895-та? Това е доста след. В смисъл, по турско няма ли са въглеща? Те да знам. Може би България има предвид след освобождението 87-ма ли? Както и да е, зле се справихме тук и продължавам да окупирам третото място. Сега, тези ми се струват подозрително точни в някои неща. Дано да не използвате жокери. Коя е цифрата с най-голяма стойност в осмичната бройна система? 9 слагам. 7. А! Хора, какво става, бе? Нещо днеска или... Какво ми има? Нещо... С какви хора се падам или аз да нямам толкова сега знанията? Да, не знам космичната бройна система най-голяма. Мислих, че е 9. Но... Не да знам. Чак пък толкова да не ми върви. Сега започвам да се стягам. Да видим. Колко Оскара печели филмът Минус Амадеус? 6 или 5 бех. Сега ако има 8... Ха! Първи и най-бърз и най-близък. Всъщност не най-близък, защото имаше още един отговор. Но тук играта автоматично ще ми отбележи долу тази област и Свиленградска област. Поздрави за всички. Така, добре. Не може да се каже, че съм се върнал в играта, но определено една победа си е окей. Сега битката да видим, ще се опитат ли да ме намачкат, имайки предвид лошите ми отговори. Следва Валето. Кой ще завладее България? Те двамата ще се бият, интересно. Коя древна държава управителите на някои провинции били наричани прокурори? Римската, да. А, прокурори. Прокуратори, бе, хора. Каква е възрастта на Земята в милиони години? 4500... Да, ето. Виж, тях да спечеля. 4500 милиона, значи 4 милиарда и половина. Така, този въпрос го знаех. Сега следва зеления, да видим какво ще предприеме той.
Дали ще се полакоми? Не! Кой играе главната роля в направения популярната игра филм Макс Пейн? Марк Уолбърг май беше. Марк Уолбърг бих сложил аз. Да, ето. Спечелих тук, макар че не играя. Ма давам правилни отговори, искам това да се отбележа за този епизод, защото се справям супер зле. Така, сега съм аз. Аз обаче съм нахален и искам да завладея Варна. Поздрав, така. Действо лице в коя от пиесите Уилям Шекспир е Дездемона? Дездемона къде беше? В Макбет? Отел. Чакайте, че тук се изнервих и почнаха да падат неща. Как ме ята е така. Мислих, че е в Макбет. В отел. Трябваше да внимавам повече в часовете по литература. Признавам си. Нещо не ми върви тази игра определено. И знанията ме изостават. Кой вид спорт не влиза комбинацията триатлон? Ветроходство. Колоезден. Значи ветроходство не влиза така. Добре. Колко грама протеин има в едно кокоше яйце? 30. Ах, 30 грама. То не е ли в такова? 6 грама естествено. Ето те дадах 30 и 25. Клас L. 6 грама протеин. Опа! Тук имаме промяна в първото място. И второто. Третото си оставам аз. Продължавам да упорствам за Варна, защото искам да му докопам столицата на това. Къде се намира Ефеловата кула? Това въпрос даже няма да го коментираме. Сега бържи ръчички. Коя симфония Йозеф Хайден е наречена сюрприз? Не знаеш? 3, ама слово 5, защото те са много. 94 симфонии има това, приятел. И естествено, 5-та не е. 14-та не е. 94-та. А то може да не са и 94, може да са и 100 и кусур. Така. Те продължават да се бият. Коя от държавите е известна така нарече змийско вино? Оризово вино с ферментиран в него отровна змия. Виетнам, да, това е 100% Виетнам. Колко турнира на големия член се провеждаш в Австралия? 1, 2, 3, 1. 3, 1. Зеления печели. Един Австралия Оупън в Мелбърн се провежда. Така. Сега съм аз. Продължавам, Варна. Ще се боря за вас. Каквото и да става. Кое е изстреляно в космоса през 57-ма? А, сега де майче спутник едно слагам. Yes! Сега бързи ръчички. Кой е най-големият номинал евробанкнотите? Сега тук трябва да съм бърз. Защото и той го знае със сигурност. Тук бързината спечели. Добре. Варна, приборих се за вас. Сега следва Силистра. Ще го думна това, каквото ще я става. Жокери, мокери, всичко ще издумкам сега. Кой български град се провежда празник на тиквата? А, сега да е. Севлиево. И двамата го знаят, че е Севлиево. Аз не знаех. Ще е слово Троян. През кой век е открита Америка? 15-ти. Така, 15-15. И двамата дават. Абе, аз се паднах с някакви наистина много умни. Поздрави за Валето 84 и Пейпар 25. Наистина. Доста добри отговори, страшни противници. Ама трябва да ви бия. Какво да въправя? Сега ще измисля някакъв начин и ще трябва да умотам. След премиерата на коя опера на Джакомо Пучини, някои критици предричат, че тя няма да остави никаква следа в музиката Бохеми. Колко килограма максимум може да тежи камък на играта Кърлинг? 20 и нещо. 20 е! Ето. Тук ще я позная пак. Вижте, хубавите въпроси ги задава на тях, а аз тук се мъча с някакви други. Така, зеления продължава да напредва. Но аз ще го думна. А, иска си Варна, ама няма ти я дам. Коя длива гъба расте на групи, често образувайки самодивски кръгове? Панчушка, патърка, чилян, не знам. Тая. Познах челядинката. През коя година умрява Райна Княгина? Слагам там някъде, защото... О, даже не... 917-та! Браво, не знаех. Аз съм ходил в къщата на Райна Княгина. Бре, върното... Тая игра ме мачка. Сега да видим какво ще се случва. О, да! Е, това искаме да видим. Зими му две кули, после аз ще му дум на третата. Това е целта. На територията на кой най-вгад се намеря, дай ми докажа, че най-старо следващо бъдещо на море е Ахтопол.
А, Созопол. Ще да кажа, Ахтопол аз. През коя година е създадена една от най-известните марки ром Бакарди? О, 1800 и някоя. Ето. 69-50. Абе, те, какво става? Те някакви протали са много... Ей, той не може да му вземе кулите. Ама аз ще му ги взема. Е, сега. Айде, почнахме. Коя беше столицата на вечен институт ГДР? Западен Берлин, Мюнхен, ГДР-то... Източен Берлин. Тук използвах жокерче. Така, първата кула е чао. Продължаваме нататък. Коя от следните фигури не е правилен многоъгълник? Правилен шестоъгълник, равностранен, равнобедрен, квадрат. Равнобедрения, бе. Добре, сега тук ще взема жокер, да знаете, от сега предупреждавам. Тяо, тук слагаме 4. Колко вида акордеони има? Ей, 2. Той сега ще сложи 2. Ето, тъпия жокер си изхъбих. И завършваме на почетното трето място. Може да се разгледа като почетно. Никой не знае дали са 3 местата или има още 15 зад мен. Така че съм на трето място. Макар че стълбичката малко ме издаде. Какво е сега това? Сега всеки път го пита. Както и да е, завършихме на третата позиция. Трябва да има и такива игри на Тривиадор. Не може само да печелим или второ място. Трябва да има една трето. Другия път пак трябва да играе с Азов. Пишете долу в коментарите, ако искате да разцъкаме пак с Азов Тривиадор и този път да ни върви повече, отколкото сегашния, защото за съжаление нещата не се получиха толкова добре. Ако ви е харесал този епизод на Тривиадор, макар че паднахме, ударете му по един лайк и също не забравяйте да се абонирате за канала ни за още от тази игра. Чао сега от мене и до нови срещи!